нужди направим едно клипче. Да, аз съм така. Сайрекс. Малко ще пътаме. Да. Аз няма да се показвам. Съм той. И да почваме. Паяжинки. Карвай. Паяжинки се опитвай. Луди хора. Викат никой. Така викат така. Чакай, бе. Айде да покажем неговите имена. Ето е. А? Айде да видим неговите. Трудно ми е, бе. Да, ти снимаш. Няма да мога така. Не, подавай ми понякога, ама. Не мога сега. Трябва да гледам къде снимам. Затова. Не знам ли? Представи да върнем да вземем топката. Добро място е. Дайка. Мале. Само казвай надали. Тук само драсканци. Чакай малко. Чакай да налея малко драсканци. Така вратата е сцапана, гледайте. Стопа, тия драсканци с мачи. Вот, не искат да правят. Тя да забравя. Ела, Абонирайте се за канала и да знаете, че ще има. ако не сложи той моя канал долу, аз вече ще пиша коментари. Да, той ще го сложи долу в коментарите. Ако не забравя, естествено, да. Да. Аз ще пиша долу или той ще го сложи. Аз се сетям. Дай. Ако без телефона бях... Ще правим един клип с Венцето. Венцислав Чо. Да знаете, че има клип с него. Да. И той да знае. И сега да гледа клипа. Ако не, аз нещо ще го кажа. И да сега тренираме заедно. Аз не го познавам. Сега какво да кажем, къде сме? Айде да кажем. Кой град сме? А? Да кажи кой град сме? Без това знаят. Ние сме Кърджали. Добре. Ние, защото... Нали в това ревюто Олнара каза King Blizzard. Да, че не кажели. Не King Blizzard, това King Клебър. Blizzard. Той сега ново име има за това. Така. Не знам. И да отиваме на вратите. Ето сега се връщаме. И се завърнахме. Аз трябва да кръчинца. Много слънце има, хора. Трудно виждам, ама няма нищо. Те трудно ще вижда, но вие може да видите видео. И не наслаждавайте се на клипа. Няма отговор. Да, давай.
Давай. И как освежавать? И да се върнем към платите. Чакай да ударя един път. Давай. Чакай, чакай! Дай, върнем. О, къде отиде? Чакайте, сега се връщам. Пак се върнем. И сега пак да се върнем. Пак ли? Къде е? Може да минеш да това. Чакайте. Моля. Давай. И топката. Да му я дадем. Е, там има едни лапета. Върна се. Ево. Ударим се на краката. Понякога пръстите ми се виждат. Извинете за това. И браво! Поне оцели отгоре. Чакай, бе! Ами хора, това ще го купа и спираме пауза. Чао!